Пак тихо. Ще събудиш децата. Децата се заключи в склада. Петре, отвори вратата веднага. Петре, ще броя до три. Едно, две, три. Петре, защо си се заключил там? Какво става вътре? Гати. Да, да, да. Уху, да. Разбирам. Благодаря ви. Ключаря каза, че може чак след пет. Как така се заключи в склада това дете? Имах работа и оставих новата да го наглежда. Добре, ни ли обясни какво трябва да прави? Обясних как. Вие нали ми наредихте да пренесе онези кашони в склада? Аз откъде да знам, че има деца, които не спят, след обяд и се разхождат свободно из района? Аз откъде да знам, че вратата на склада, в която са лепилата, ножиците, дърводелските инструменти, по цял ден стои отворена? Ти глупости, няма такова нещо. В склада има само кашони и хартия. И едно дете. Сега след обед, като дойде майка му, какво да й обясняваме? Трябва да изкараме детето оттам бързо. Да викнем полиция или пожарната. Много хубаво. И с тях и журналистите, дето се мъкнат насякъде. И като почнат ни проверки от министерството, само това ни липсва. Там е и оная работа по крайония случай, дето. Въпросът е какво иска да ни каже с тази драсканица. На мен ми прилича на спирала. Не спирала, ама има точка. Не спирала с точка. Обаче какво иска, какво значи? Да не е гладен. Пица. Няма пица. Днеска има боб. Мръдни, мръдни, мръдни. Амано. Добре, да не може ли да измислим нещо набързо? Набързо не можем да измислим. Не става веднага. Колко време ще е необходимо? Еми колко. Колкото трябва. По-добре, идете му купете една пица на тоя. Добре. Отивай за пица. Бързо! Бягай! Слушай, директорке. Ти си умна жена, ама не се сещаш. Иди и разбий вратата. Абе ние да не сме варвари, че да разбивам вратата. Иди, клечи си тогава отвънка пред нея. Добре, Петър, не е ли послушно дете? Мълчи ли вода? Ама, послушно, друг път. Миналата седмица си дърпахме ушите. А, ти да не си го нещо... Каквото дам на децата, той все наопаки го прави. Рисуваме животни, той слага на жирафа човешка глава.
Правим къща, той рисува кораб. Всички деца правят каквото им дам, само той различен. Миналата седмица им дадох да нарисуват зеленчуци. Mm-hmm. Той такова едно нещо направи, че просто не е за говорене. Какво нарисува? Ами, краставица. Краставица, да. Ама не краставица. Ами... Какво? Краставица, като... Като? Оная работа. Коя работа? Мъжа. Ало? Да. Как няма да му дърпам ушите? Ми то човек търпи, търпи. Ма всичко си има пък граници. После ще кажа, че само на простоти ги учи. Е, да. А, къде е пицата? Забрави да питам каква да взема. Има с шунка, с сирене, с кашкавал. Вземи с шунка и бързо. Ако не яде месо. Яде ли месо? Всички деца ядат месо. Да. Взимай с шунка и бързо. Добре. Не иска пица. Бо иска. Колко е часа? Има време. Не е това. Трябва да го погледнем с очите на дете. Ще ни трябва Мария за малко. Добре, тя спи. Хай, Пепи, спеши. Мими, Мими, ти и Пепи. Нали сте приятели? Вече не сме. Защо? Защото е тъп. А това знаеш ли какво е? Знам. Какво е? Няма да кажа. Защо? Защото Петър е тъп. Ето, гледай, на нас няма ли да ни кажеш? Няма. Защо? Защото и вие сте тъпи. Връщай я обратно. И как? Тя ще събуди децата. Нямаме време, отваряме вратата. Инструментите в склада ли са? Не, в мазето са. Трябва да стане бързо. Добре. Петре, Петре, отвори вратата, защото ще стане по-лошо. Добър ден. Ами вие сте подранили малко, те току-що станаха от сън. Сега ще го доведа. Майкото!
Какво се е случило? Къде е Пепи? Вътре. Пепи? Мама е? Вижте, госпожо, вашия син днес отказа да спи, отказа да яде. Заключи се в склада, ангажира половината персонал на детската градина и на всичкото отгоре отказа да комуникира с нас. Извинявайте, обаче, тук има ред и дисциплина, на които, между другото, ние много държим. Искам да ви кажа, че не е възможно всички деца да спазват правилата, само вашия син да си прави каквото си иска. Петър не подлежи на никакво възпитание. И така да мисля си, че за всички ще бъде най-добре, ако вие го преместите в друга детска градина.